Здравейте на всички! Отдавна не съм правил видео и правя сега, записвам, за да мога да дам информация как се движим и какво се случва с нерегламентираните сметища. Това, което се случва е, че старата машина, старото колело започва малко по малко, бавно да се раздвижва, нали, понеже ако институциите приемат, че е едно зъбно колело, което е ръждясело, имам нужда от малко повече усилия, нали, да тръгне. В момента това се случва и дори вече министъра Генов, мисля, че започна да говори точно за нерегламентираните сметища и санкциите към кметовете, ако по някакъв начин не вземат отношение и не заработят. В момента се намираме в фаза 2, в която проверяваме местата, дали са изчистени там, къде сме открили нерегламентирани сметища. Това, което мога да кажа е, че в Бургас около 70% от тези места не са изчистени. Съответно, РИОСВ трябва да отидат да проверят, да установят, че това е така и да санкционират кмета. Ето тук имаме вече и план как да влязат и пари в бюджета, като за всяко едно нерегламентирано сметище санкцията е 10 000 лева. Като тя се плаща лично от кмета, не от общината, не от хората, лично от кмета. Как ще ги осигури тези пари, си лично негова работа. Ако иска, може да си тегли кредити, каквото си иска да прави, но тук вече показваме как може да влязат и пари в бюджета. Понеже в момента аз нямам физическата възможност да обикалям навсякъде, да откривам нови, искам да апелирам към всеки един от вас, който има желание да се включи в тази борба, понеже виждам, че и много хора ми пращат различни информации за пътища, за други проблеми, но е много трудно. Много е трудно институциите да започнат да заработят и трябва стъпка по стъпка, една по една да ги накараме да заработят. С нерегламентираните сметища в момента показваме, че това нещо е възможно и нека повече хора да се включат да показват. Конкретно за област Бургас, тук има проблеми с бокуците, там има проблеми с бокуците, може да ни пращате снимки, може да ни пращате координати и ние ще ги отразим тези неща. Вече ни приветстват добронамерено в РИОСВ, така че има огромен шанс да се справим с тези неща и да направим така, че институциите да заработят. Когато направим така, че РИОСВ и институциите, които са отговорни за чистотата в България, заработят, ние може да преминем и към следващите. Така че апелирам повече хора да се включите към нас, повече хора да помагате с сигнали, с снимки, с видео, понеже област Бургас е една от най-големите области в България и е изключително трудно да обиколим навсякъде. Така че приветстваме, ще се радваме повече хора да се включите и да може да докараме нещата до край. А ние ще ги докараме до край, защото нашите действия винаги водят до резултати. Това е от мене и хубав и успешен ден ви пожелавам.